Бите, дай нещо дубайско, бе. И аз служи малко ритъм. Сега ако направиш и твоята гайда, ще стане работа. Три по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16, 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. 3 по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16, 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Бум. Хареса ни буда ръка, да повториме вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Хареса ни буда ръка, да повторим вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Бум. Чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби дава дава, цуни муни куши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Бум.